Здравейте! Вече от хотела в Правец. Намирам се на едно приказно място. Стаята е с гледка към езерото. Вау! Невероятно е! Май няма да ми се тръгва от тук. Страхотни красоти. Вау! И хотела е страхотен. Рио Правец. Най-хубавия хотел, той друг няма. Така че заслужава си, дето пътувах толкова и дойдох тук, защото наистина е много красиво. Вижте още веднъж. След малко ще пием кафенце долу. Невероятно място е с голф игрище, с боулинги, с много барове, ресторанти и ще имаме два прекрасни дни. Вижте колко е красиво. Не мога да му се нагледам. Ще имам време 3 дни да се радвам на гледките тук и да опозная този край на родината ни. Чао!